Здравейте, аз съм Опси. Сега ще играем нова поредица, наречена Minecraft Hunger Games. Така, да си намерим някоя стая свободна, май тази е свободна, добре. Ще играем Survivor. Така, пущани с две Poison, не знам какво беше там. Potion ли беше, Instant Health Double, тамто. 4 хляб и Stone Sword. Така, чакаме да се съберем, остат още доста души, но в момента са 307 човека. Също в този сервер ще дам IP в описанието, нали? Може да се оцелява, също тук да се играят мини игри и така. Остават още малко към 7 човека. Добре. Да си вземам хляба. Така. Добре, започнахме, трябва да чакам 15 секунди. Дано намери Diamond Match. Пусна ни. Не. What the fuck? Нищо. Там има един, сега ще го убия. Не, както си. Генеритва ми се още света. Не, шит. Мамка му от гръб ме уби един. Чай, what the fuck. Ей, тая ще играем на про. Този път сме без арморно, имаме Iron Sword. И чакаме този път 16. Има и стаи с по 50 човека, но се пълно доста бавно. Айде. The fuck. Започваме. Така. И да. Нищо не успях да взема. Добре, да. Тук май имаше чест някъде. Май има, да. Ако имаше кил на тоя, дано не ме е видял, но да, видял. ОМГ с Diamond мече. Ще го килна. Къде отиде, бе? О, what the fuck? И да. Беше с дълма меч. Доста души тук и това беше този епизод. Очаквайте още. И довиждане.